Таков. Две опасности отново пред вратата на Левски в заключителните минути. Три-минутно продължение отсъжда арбитъра Атанас Узунов. Още 180 секунди на безмилостна битка на терена. Телкийски тръгва в дясно за Левски. Пресрещат и фаулиран от Чумаков. Ето ги поредните претенции сега за жълт картон, който автоматично щеше да извади Чумаков извън игра. Атанас Узунов предпочита да отсъди само пряк свободен удар. Виждате в момента ситуацията от преди секунди. Телкийски ще центрира целия отбор на Левски, както и този на ЦСКА е в наказателното поле. Удар с глава! 1-0 за Левски! 1-0 с гол на Георги Иванов! Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСКА 1-0 след на това центриране на Телкийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСКА. Георги Иванов с отскок успя да се освободи от своите пазачи, да стреля с глава и да отбележи гол във вратата на Немодруг. 91-а минута, 1-0 за Левски. Изключителен, изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи, точно по допейката там, където всъщност няма право да бъде. Няма как да изрази радостта си. Виждате в момента на повторение нарушението на Чумаков, извършено абсолютно безмислено на това място, преди да дойде прекия свободен удар. Щастливия Георги Иванов. Как няма да е щастлив Георги Иванов, когато той се превръща в футболиста с синя фланелка, отбелязал най-много голове в вратата на ЦСКА. Двама георгиевци се превръщат в легенди за сините. Георги Аспарухов и Георги Иванов. Много безсмислен фал сега на Станислав Ангелов. Има обаче нещо, което Атанас Усунов иска сега да уточни. И той вика Бисер Иванов при себе си. Еуфория тук на стадион Георги Аспарухов от страна на агитката на домакините. Ето този гол беше според мен сензационен. Това ли ще бъде гола, който ще реши първенството? Центрирането на Телкийски и удара с глава на Георги Иванов, най-после изпуснат от Иво Тренчев. Единствената грешка в отбраната на ЦСКА за 91-92 минути игра. Безупречно подредени бранители в червено, видяхме в този матч. Те обаче сгрешиха в самия край. Това е последния сигнал на Атанас Узунов. Левски води ЦСКА с 1-0 в дербито на 26-тия кръг на А-футболна група и излезе с преднина от 5 точки пред червените 4 кръга преди края. Изключително нервен матч, изключително голямо напрежение, много борба, малко футбол, разбира се, както можехме да очакваме. Въпреки всичко, тези два отбора показаха, че са достойни да водят битка за титлата. В момента на терена става нещо безкрайно интересно. Футболисти, ръководители, почитатели на футбола, всички, дори журналисти, са долу на терена. Радост в синьо, радост за Георги Иванов, който е носен на ръце от своите съотборници. Радост за Димитър Димитров, който виждате в гръб, до него е Николай Илиев. От отбелязването на гола Херо не е спял да плаче. Изтича долу на скамейката, когато ти прояви очудване какво прави там. Той изтича тук от трибуната пред нас, точно от към сектор Б, мястото, където са съблекалните. Димитър Телкийски, мисля, че заслужи похвалата, която му направи за това, че със скучването си в игра разнообрази играта на своите. Центрирането и удара на Георги Иванов. Виждате до него Иво Тренчев да прибира ръце безпомощно и да съжалява, защото наистина Тренчев се представи отлично в този матч срещу Георги Иванов. Традиционната радост на сините в момента. Те поздравяват своите привърженици в сектор Б. Победа за отбора на Левски. Армейците се прибират с наведени глави, но
Те могат да бъдат наведени само от резултата, не и от играта. Червените играха много добре днес на стадион Георги Аспарухов. Пропуснаха своите шансове и така както става само в тази вълшебна игра, наречена футбол, получиха гол в заключителните секунди. Дело на Георги Иванов. Георги Иванов, човекът, който продължава да стряска сънищата на всички вратари, играли срещу него с червения екип.